Как да разберем дали имаме нормален косопад или имаме един обилен косопад следствие на някакви сериозни проблеми? Благодарение на това видео всъщност ще ви покажа няколко варианта, по които сами може да тествате и да видите дали има за какво да се притеснявате. Защото през годините съм виждала много хора, които се притесняват от нещо, което е изключително нормално, защото всеки един от нас знае, че нормално е всеки божи ден да ни пада коса. Абсолютно нормално е, косата се обменя постоянно, така че когато говорим за един нормален косопад, разбира се, има много по-малко количество коса, която пада, което е абсолютно нормално. Разбира се, понякога преминаваме и в едни малко по-обилни косопади, които са дали вследствие на просто сезонен някакъв косопад или пък има случаи, в които, разбира се отнася за много по-сериозни проблеми. И така, с това видео всъщност ще ви покажа няколко и ще ви обясня всъщност няколко начина, по които вие може да разграничите какъв е вашия косопад. Когато по принцип тръгнем да правим проверка, най-честата проверка, която използваме, това е проверката с дърпането на косата. Не е нужно да скубите и да ви боли. Нормално е просто леко да дръпнете от вашата коса. Примерно хващаме косата и просто леко придърпваме, издърпваме косата и поглеждаме в ръцете ни колко косама са паднали. Ако говорим за между 1 и 3 косама, това си е съвсем нормален косопад. Вече ако говорим от 3 до примерно 7-8 косама, да, имаме малко по-обилен, но ако падне огромно количество, вече говорим за наистина много по-сериозен проблем и много обилен косопад. Така че това с дърпането на косата си е един от най-стандартните тестове, по които може да тестваме. Трябва да ви кажа, че когато по принцип говорим за нормален косопад, ако вие един път дръпнете и ви паднат до 3 косама, на второто дърпане ви падне 1 косъм, на третото никакво, няма от какво да се притеснявате. Другото, което е когато гледате в ръцете си колко като количество коса имате. Сега има много жени, които имат много дълги коси. Обикновено един много дълъг косъм, когато го виеме на топка, той изглежда за едно имаме 10 косъма. Така че, моля ви се, разграничавайте ги тези неща. В смисъл, хората, които са с много дълги коси, обикновено те се филмират много повече, така че разграничавайте го. Естествено, че ако аз съм с по-къса коса, то почти няма да се вижда, но ако аз имам една дълга коса до кръста и съответно дръпна и ми паднат 5 косама и същото време ги увия на топка, то ще изглежда с едно половината ми коса окапала. Така че разграничавайте ги тези неща. До голяма степен хората също се притесняват, когато влязат в банята и виждат едни коси как падат. Нормално е. Особено ако примерно до сега сте били с вързана коса, която е била вплетена на някаква плитка или е била на по-стегната опашка, цяла седмица си я носите по този начин, или въобще е била вързана без да я пускате, нормално е да падне по-голямо количество коса. Но сега всеки един от нас, разбира се, може да разграничи, когато наистина има обилен косопад, разбира се, то се разграничава. Нещо, по което по принцип, примерно, може да следите, примерно на 2-3 дена, проверявайте вашата четка, какво количество коса е останала в тази четка. Ако е много тънък слой, е нормален косопад. Ако е вече много по-дебел, много по-гъст слой останал по четката, разбира се, тук вече говорим за много обилен косопад. Най-страшното според мен е, когато се събудите, цялата ви възглавница е в коса. Тук вече говорим за наистина сериозен косопад. И когато вече искаме, когато вече сме сигурни всъщност, че имаме обилен косопад, разбира се, тогава ще започнем да наблюдаваме петна, които са оголени. Тук вече говорим за сериозен косопад, защото когато примерно имаме един нормален косопад, нямаме такава прозрачност, няма промяна в плътността на косата, но при обилните косопади може да наблюдавате падане на цели кичури, оголване на места, което съответно говори много. Така че тогава, според мен, потърсете незабавно медицинска помощ, може да се обърнете към дерматолог,
Фризьор също може да установи дали имате обилен косопад и така могат да ви се дадат съвети. Но ако става на въпрос за нещо касаещо здравето ви, защото косопада е просто една следствена така... То винаги е всъщност следствие на някакъв по-сериозен проблем и е по-скоро като страничен ефект, който се проявява, така че обикновено, тръгвайки да лекуваме косопада, всъщност ние първо трябва да знаем коя е основната причина, за да може да отстраним или да подобрим, примерно, нашето здравословно състояние и така самия косопад да намали. Когато говорим за един нормален косопад в рамките на до 100 косама на ден си е съвсем нормално да паднат. Когато говорим за сезонен косопад, до 200 косама, разбира се, могат да паднат. Сега вече, когато имате една продължителност повече от 2-3 месеца, да виждате, че няма промяна, че продължава да ви капи косата, според мен незабавно потърсете някаква помощ и разбира се, работете по този въпрос, за да установите кое всъщност ви причинява този косопад. Причините аз съм ги казвала, те не са никак малко. Това са хормонален дисбаланс, примерно промяна в начина на хранене, силен стрес, през който преминаваме. Понякога трябва да ви кажа, че нещо, което примерно преди половина или една година сме преживяли доста така тежко, разбира се, може и с течение на времето да се прояви чисто физически, така че не си мислете, че ако вчера просто съм загубила 10 лева и най-вероятно за това ми окапва косата, понякога физическото проявление на някакъв проблем, който е свързан с емоционалното ви състояние, може да се прояви след половина-една година, да не казвам, че и до 2 години, разбира се, може да се появи. Това е нещо, което все още се работи по въпроса, смисъл, за да, нали, в крайна сметка да направим връзката между нашия вътрешен свят, нашето емоционално състояние и физическото проявление с течение на времето, когато ни обърнем внимание. Така че причините могат да бъдат много, може да бъде често миене, използване на химикали, най-различни преси, маши, сешуари и така нататък, които често използваме, често третираме косата, така че обърнете внимание на тези неща и съответно ще видите, че когато установите откъде идва проблема, много по-бързо ще отстраните този неприятен косопад.